Acabaram esses baldados aqui, ó, do meu priquito, agora não quer me pagar? Pode me pagar. Oxe, se eu te pagar, eu vou ficar sem dinheiro um mês, eu tenho doce pra alimentar, e minha mulher não vai morrer de fome se eu te pagar. Olha, eu com isso aqui, que vocês morram de fome, eu tô lá pouco me lixando, eu quero meu dinheiro, bora. E aí, fudido, bora? Sai daqui, filho de cacete, bora. Que esse é a cor na consciente? Não, pô, não tem na minha cara, não. Bora, pode ir embora daqui, fudido. Hoje ninguém te dá dinheiro aqui, não. Hoje tu que dá pra ele porque quis. Hoje não quiser que eu te tire aqui pelos cabelos. Bora, gente, bora. Ô, tá pra nascer meio que vai bater em mim. Se eu nunca apanhei da minha mãe, eu vou apanhar da cor na velha consciente igual tu, hein? Hoje te toca, lixo, que eu tava trabalhando. Se teu marido foi lá no... Bora aí, vai te embora. Se eu não quiser que eu te pique outro tijolo na tua cara. A consciente tudo de rabo. Eita. Bora. Para, me solta. Olha, tu fica ciente que eu quero meu dinheiro, tá? Amanhã eu venho aqui de novo, eu não venho mais boazinho igual eu vi hoje de boa não, tá? E tu fica disperso também, corna consciente desgraçada. Mexe de novo primeiro pra tu ver, puta. Oh my God, какъв beautiful day е today навън. Идеално е за разходка. Дама Снежо, айде бъди се после да пим кафе. Oh, mother of Georgie, ама това издат Юлия. Hey. О, леле, ни мой да познаеш кого срещам. На Георги, оная по-английски и лудата. Николаева, айде затваряй, ще се обада после. Да ви видя. Айде. Long time no see. Здравейте. How are you? How is Georgie doing? Моля? Ма какъв Джорджи, бе? Кой той е? What Georgie прави? Georgie, your son. Нищо не ви разбирам, ще повторите ли? Как не ме разбирате? Ма си говори перфектно. Your son, Georgie, what doing? Хайде, тая пак на английски ми пълтечи. Okay, Georgie? Георги, да, написа си домашните. Леле, нищо не разбирам. Georgie, Чакай да видя транслейтера. Doing what прави Georgie? Па батерия нямам. Виж какво, много бързам. Ще изтърва автобуса. Хело, мело, айди. Wait. Айди, че бързам. Okay. Oh my God. Все такава монстър си е. Тази Вейня. Снежо! Ох, аз пак ми пълтеч на английски, нищо не разбрах. Не, нищо. Боже, луда, аз ти казвам. Георги, айде идвай, че ще украсяваме елхата. Айде, кое време стана, бе? Те всички вече украсиха елхите. Леле, ти Снежа ми звъня, че с Сашко вече са украсили. Значи, компютъра по-важен. Мамо, здрасти. Айде бе, Георги, голямо туткане бе. Айде бе, какво? То стана вече 5 часа, за кога ще украсявам тая елха? Айде, вземай тук и почва да слагаш играчки, аз докато оправям тук нещата. Добре де, сега ще ти помогна. Каква е тая играчка, бе? Аз я направих в училище. Оле, тя много хубава, бе. Как така за най-отпред ще слагаме на нея и трябва специално място. Чакай. Имахме по изобразително изкуство да направиме играчка за елха. Оле, ето какво като си я направил ти? Ще сложим я тук на специално място. Най-отзаде, така, да може да украсява тук отзаде. Няма значение, че ти си я направил. Много е хубава. Ти направо си оставил ръцете. Айде, заминавай, аз ще се оправя сама. Олеле. Пореден ден в правене на нищо. Лежах, ядох, после пак лежах. Мързелът дано не ме затрие. Георги, сложи ли си колана, бе? Много ми убива с него. Момченце, не ми се обяснявай. Като ти кажа слагаш си колана, слагаш си го. Баща ти кара като луд. Виждаш навънка времето не е добре изобщо. Ще вземе да се лъзне колата и да се обърнем и не знам какво ще стане после. Ще я свърчиш през прозореца, какво? Значи, момченце, човек да ни ти каже нещо. Оле, Георги, казахте, че баща ти ще направи нещо с тая кола. Казахте, че времето не е добре навънка. Лъзнахме ли са? Лъзнахме са. Значи, добре, че не се преобърнахме, че не знам какво ще стане. Ужас, добре ли си? Не си добре, аз като ти казвам, слагай си колана, ще си го слагаш. Значи... Чакай да звънна да ли ти снеш да й кажа какво стана. Значи, къде ми замина телефона ми? Някъде е паднал сега под седалката. Оле, господи, Георги, аз се навиди да го вземеш.
Ей, като ти казвам, слагаш си колана, ще си го слагаш винаги. Ами ако беше изфръкнал през този прозорец. Знаете ли, от известно време нямам абсолютно никакво желание да качвам комедийни видеа и скетчове и да пълня социалните мрежи с ненужни видеа, които нямат никакво значение и смисъл. Случващото се в България е много важно и според мен е по-добре да застана пред камерата, да изкажа мнението си и да насърча хората да отстояват правата си. Независимо, че живея на хиляди километри от България, аз винаги ще отстоявам правата си и винаги ще търся най-доброто за моите родители, за моите приятели, семейство, роднини, баби, дядовци и за тези, които ме гледат. Аудиторията ми никак не е малка. Имам платформата, с която мога да насърчавам всички вас да отстоявате правата си и да се борите за тях до край. Не може някой друг да решава какво ще се случва с вас, вашето бъдеще, бъдещето на вашите баби, дядовци, бъдещето на вашите деца, родители и близки и приятели. Протестите са едно важно нещо, с което ние може да покажем на тези, които са в парламента, че ние решаваме какво ще се случва, а не те. Те не могат да решават за всички нас. Това, че ние сме ги избрали, не им дава правото да се играят с нас и да си правят каквото искат. Защото винаги може да ги заменим с други. Така че отстоявайте правата си, покажете, че ние сме силата, бъдете единни, защото това ще реши вашето бъдеще. Hello class! Хайде пишете in the тетрадки. Listening with respiration. Oh my god! Кой влиза after me in the classroom? Georgie? Не се ли разбрахме с тебе нещо? No one enter classroom after Mrs. Николаева. Защото ще има very big последици. Ами какво да те ду, now? Какво да те ду? Ами хайде, enter. То се е видяло, че днеска съм Соф Мария. Да се разберем нещо. От today нататък, no one after me in classroom. Хайде, repeat after me. No one after Mrs. Николаева in classroom. Understand? Джорджи, какво да те правя? Ами хайде, ще ти пише едно закъснение. То се е видяло. Ако не бе still stay, не би чудо си. Хайде, understand? No after me in classroom. Хайде, пишете. Listening part 1. Георги, айде бе, от 30 минути си в тая баня, бе, какво толкова се миеш? Значи ще закъснееш, момченце, няма да повтарям. Значи през 5 минути да идвам да викам. Абе, Георги, бе! Айде, бе, момченце, каква е тази чалгия, деца чува от банята? Какво правиш, бе? Значи, шило такова. От 20 минути да викам. Слушаш ми чалгия и ми се хилиш сигурно вътре. Виж какво, няма да се разберем, отварям вратата. Аз колко пъти ще повтарям, Колко пъти? Чакай сега! Не можеш така да викаш към всеки и към всичко, ще говориш като дама, така 100 пъти! Няма така да се обръщаш към Виктория, докато говоря, ще има очи да се слушаме. Няма така да бучи срещу Виктория. Ама тя е срещу мене. Ще говориш като дама, казах. Ама аз се държа като дама. Не мога лично ми да за спътки. Не, ти ми говориш. Георги! Абе, момченце, бе! Защо ще спиш, бе? Нали ти казах вчера? Леля ти, Снежа и Сашко ще идват на гости къщата. Днеска трябва да блести, за да не ни приказват после тук в махалата, че не си чистиме. Много сме си чисти и сме си образцови в този дом. Така че ставай, измивай си лицето и започвай да чистиш с мене, че не знам какво ще ти се случи. Не ма гледай така. Целучка ще ти се случи, момченце. Същият като баща си. Цял ден спите, лежите и да не казвам какво друго правите. Значи, хич не ме интересува, че ти се спи, че еди какво си, еди що си. Ще ми спи той. Ставай! Хайде, студент, всички заедно да пееме Christmas song. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Хайде всички. Faster. Georgie. The legs up, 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 up. Bravo. Very good, very good. Anastasia, no running. Oh my God. Haydi everyone. Georgie, don't open presents now for Christmas. Ще те out of the classroom. Oh, it's a beautiful Christmas tree. Hi everybody. Ще gathering money for party. 20 euro, 20 euro. Tell your parents. Yes, yes. Oh my God. What a beautiful day. Айде, Георги, я се усмихни малко, бе. Ей, какво се начамери от такъв, бе? Ей, значи, бас по коледните празници ли ще ме ядосаш, бе, момченце? Застани до госпожата да ви снимам. Айде, усмихни се, госпожо Караманова, много сте хубава, да. Най-добрата учителка, Снежема! Ма я вижте как сте се натъкмили, много сте хубави. Пу, да не ви уроки. Айде, застани, Саша, до Георги да ви снимам за Фейсбука. Айде, я усмивка, зеле. О, че много хубави излязох си тука. Георги, запаши се, бе, момченце, виж се как си се разгащил такъв. За какво съм стояла до 5 часа да ти гладя астризата, а? Виж се на какво мязаш, бе. Много е хубав, да, на майка си се е метнал. Ау, госпожа Николаева. Сега ще има тук Мери Крисмас. Ужас. Айде, Георги, застани пак да снимам за баба ти да пратя една снимка. Ей, Абе, Георги, усмихни се, бе, момченце. Гледай, дай да те запаша. Gisele Priquitin de Mel, alguém mandou entregar essa entrega aqui especial pra você. É minha, senhora tem certeza. É pra você sim, minha delicinha de mel. Ah, não! Não, João, eu já te falei que eu não gosto de surpresa, não. Ô, bebê, eu te amo mais que tudo. Volta pra mim, por favor. Volta pra mim. Eu sei que eu te traí, mas é porque tu sabe que os homens, a carne é fraca, por favor. Tá, eu vou te perdoar, mas só dessa vez. Minha irmã, não acredito que tu vai ser burra desse jeito pra voltar pra esse cara, não. Espero que tu vala mais do que esse boqueio de flor, essa caixa.